Здравейте, приятели! И през месец август, месецът на отпуските и лятната ваканция, Песни за душата няма да спират своите излъчвания. Ние ще бъдем щедри към вас и ще излъчваме любимите ви песни от градския жанр. От днес, дами и господа, започваме излъчването на най-новите видеозаписи от 18-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк и 5-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк. И двата форума се провеждат през месец май в град Велико Търново. Тази година в него взеха участие близо 5000 участници от различни възрасти от цялата страна. Изпълниха се песни от различни фолклорни области и от различни фолклорни жанрове. Знаете, че Песни за душата е предаване, в което звучат стари градски и туристически песни. Ето защо и днес насочваме вниманието си към тях. Да видим сега коя е първата песен за днес. Тази вечер ми напомня години, като старите морски вълни. Ти танцуваш със своята дама, аз танцувам със своя съпруг. Ти танцуваш със своята дама, аз танцувам със своя съпруг. Поглеждаш през нейното рамо, за да срещнеш ти поглед желан. Но унило глава си навеждаш, ти от стария спомен тързан. Но унило глава си навеждаш, ти от стария спомен тързан. Много късно е вече за двама, в мен сърцето студено топти. Ти танцувай с чуждата дама, аз танцувам със своя съпруг. Ти танцувай с чуждата дама, аз танцувам със своя съпруг. Кога е създаден състава? Групата е създадена през 1997 година от 7-8 ентусиазирани самодейци, жени, и първата изява беше в град Варна, където получихме покана за участие на гала-концерта. После последваха много участия вече в различни фестивали за старата градска песен в Петрич, Стара Загора, няколко пъти във Варна. Във Велико Търново за кой път идвате? Във Велико Търново идваме за трети път на фестивала. Мисля, че с желание пеем и песните. Първият наш ръководител, който беше при създаването на групата, беше покойният господин Розен Панов. Тук на този фестивал той получи званието маестро. Сега наш ръководител е едно младо, ентусиазирано момче,
Веселин Добрев, който работи много добре и ние също с него. Слушате го? Ме слушаме го, да. Как се работи с тези дами? Работя с удоволствие, работя с тях. Винаги всичко минава нормално. Колко пъти седмично се събирате? Един път седмично. Нямат нужда от много репетиции. Не, сващат бързо. Ще подновите ли репертуара? Да, разбира се. Работим постоянно върху нови песни и се стараем да обновяваме постоянно репертуара. Това е един особен музикален жанр, тази градска песен. Защо решихте да се занимавате с нея? Ами аз по принцип съм завършил тук в Търново, Великотърновския университет музикална педагогика, но така се случи, че отидох в Белене да живея и почнах да свиря в читалището там и на ансамбъла и като почина маестро Розен Панов ми повериха да работя и с двете групи на Белене и така. Благодаря ви, надявам се, че ще продължавате да жените успехите и ще постигате дори още по-големи. Желая ви живот и здраве и не ни забравяйте, гостувайте всяка година тук. Благодарим за поканата и само пропуснах да кажа, че по-късно групата се разнообрази с мъжете, стана разнообразна, смесена група и се приема много добре от нашите фенове и приятели просто от публиката. Благодаря ви за поканата и се надяваме, че ще се срещаме отново. Красиви омайни, горещи като нас. Вечер горят светлините, красиви омайни, горещи като нас. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Ела тази вечер, сега целуни ме за последен път. Ела тази вечер, сега целуни ме за последен път. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Не може да има жена като тебе, за мен е света. Не може да има жена като тебе, за мен е света. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Аз знам, че ти вече други обичаш, чаровните нощи не ще бъдат с нас. Представихме ви, дами и господа, първата вокална група за днес. Напомням ви, че тя бе участник в 18-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк. Съборът е под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали и е сред най-големите и най-престижни фестивали в страната. Сега да чуем кои ще бъдат следващите две песни, които ще ни радват в следващите минути.
тази нощ искам да съм с тебе. Само тази нощ искам да те гледам. После замени за своята родина и не ми пиши за тази нощ красива и не спомняй си сега. Ти отлетя с песента, но ми остави любовта. Ти отлетя през есента, като лист отронен. Ах, тази нощ, да тази нощ, когато бяхме ние двама. Ах, тази нощ, да тази нощ, аз няма нивга да забравя. Само тази нощ искам да съм с тебе. Само тази нощ искам да ти се радвам. Не забравяй ти, че съм те обичал. Теб и песента в тази нощ красива. Ще си спомням твоите очи. Но песента, която пя, морето тихо я разля, остана в моята душа и не си отива. Ах, тази нощ, да тази нощ, когато бяхме ние двама. Ах, тази нощ, да тази нощ, аз няма нивга да забравя. Само тази нощ. Снощи в празничната вечер елегантен светски мъж нетактично ме нарече баба, баба неведнъж. Нетактично ме нарече баба, баба неведнъж. Казах аз на господина, той, че има внучки две, не е никаква причина баба да ме наречеш. Не е никаква причина баба да ме наречеш. Не ме зовете бабо, щом сте кавалер голям. Аз на внучките съм баба, аз за вас съм се мадам. Не ме зовете бабо, щом сте кавалер голям. Аз на внучките съм баба, аз за вас съм се мадам. Уж жените са ви слабост и сте мъж галантен фин, а ме назовахте бабо, не тактичен господин. А ме назовахте бабо, не тактичен господин. Запомнете всяка дама в този пъстър свят голям, внук ли има или няма, тя е винаги мадам. Внук ли има или няма,
сте кавалер голям. Аз на внучките съм баба, а за вас съм се мадам. Не ме зовете бабо, щом сте кавалер голям. Аз на внучките съм баба, а за вас съм се мадам. Аз за вас съм се мадам, се мадам. Тук чухме, дами и господа, вторите участници за днес. Надявам се, че и те също завладяха мислите и чувствата ви. Сега продължаваме с още песни за душата от сцената на 18-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк и 5-тият български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2014. Искам да подчертая, че и двата музикални форума се провеждат в подкрепа на кандидатурата на Велико Търново за културна столица на Европа през 2019 година. Днес вечер празнувам разлъка, скъп спомен по теб живям. Налейте да пием от мъка, едничкият смисъл е там. Налейте да пием от мъка, едничкият смисъл е там. Защо ли тебе залюбих? Защо те обикна, кажи? Защо ли си времето губих? Защо ли не пих до зори? Защо ли си времето губих? Защо ли не пих до зори? Че с вино се лесно лекува безумно терзана душа, изпира сърце да тъгува. Налейте да пием сега. Изпира сърце да тъгува. Налейте да пием сега. Как сте, приятели? Надявам се, че сте добре и предполагам, че искате да слушате още хубави песни. Затова няма да бавя този момент, защото и аз искам да слушам. На брега на лазурни Хавай, щом морето мълчи и в моите очи чуй зефира унесен мечтай. Отлетяха дните преди ти при друг си беж, там душата ти угасна любовта. Само споменът един в мен остана, съм самим да живее с песента. Хавайски нощи от синьо небе ненувам смутен и сякаш си до мен. Малка синьора,
Малка синьора, далеч от мен, там се носи китарен звън. И зная аз, ти ще дойдеш при мен в моя сън, хавайски нощи, под синьо небе, бледно смутен, и сякаш ти си до мен. Малка синьора, хавайски нощи, чуй моето сърце, мракът ти, кажи, че моя си ти. Малка синьора, далеч от мен, там се носи китарен звън. И зная аз, ти ще дойдеш при мен в моя сън, хавайски нощи, чуй моето сърце, мракът ти, кажи, че моя си ти. Малка синьора, малка синьора. ...21 – 31 август 2014 година. Четвърти световен шампионат по фолклор World Folk. Домакини: българските черноморски селища Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Организатори: Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Световната фолклорна академия. Оценителна система: Международната журираща комисия работи по системата на УАФ. Поставените оценки са валидни за класиране в световната ранглиста. Заповядайте! Вижте новите световни шампиони по фолклор. Забавлявайте се и аплодирайте. Общувайте на единствения понятен за всички нации език – езикът на музиката. Черноморски събор Еврофолк. Доказателство за съзидателната сила и градивността на творческия дух. Част от музикални празници Еврофолк. Носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2014 година в Приморско и Китен, България. Станете свидетели на уникалните фолклорни изпълнения. Докоснете се до първообраза на народните музикални творби. Преживейте и съхранете в себе си посланията на фолклорните произведения. Подкрепете с аплодисментите си участниците, апостолите на святото дело за съхраняване на фолклора. Живителната сила на народното творчество ще докосне и вас. Защо
Танго, танго, с мен танцувай до забрава и знай тогава съм твоя, че любовта как песен прибява, измамна е била любовната ни страст, любовната ни страст. Не помниш ли целувите ни страстни и ласките ни тъй горещи, как да се простим? Ела при мен, че утре ще тъгуваш за сладкия ми брян, така не забрави, не забрави. Танго, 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 с мен танцувай до забрава и знай тогава съм твоя, че любовта как песен пява, измамна е била любовната ни страст, любовната ни страст, страст. Финала наближихме, дами и господа, почти неусетно. Но това е неизбежно. Ще трябва да се разделим, но ще го направим елегантно. Ето как, като си обещаем нова среща след 7 дни. Знаете, че песента е изпитано средство за успокояване на душата. Ето защо бъдете наши зрители след 1 седмица. В нашето предаване има премного песни за душата. Очаквам ви отново пред малкият екран следващата седмица. Довиждане до тогава! Пей песен за душата, пей песен за любов и тежка съдба, пей да ми приспиш тъгата,